Здравейте, хора! Включвам се с по-подробно видео вече за Астрата. Да ви обърна внимание първо на две неща, преди да започна да влизам в подробности. Виждате, че колата е минала вече близо 600 км след закупуването спрямо първия запис, който направих. И тия 435 км на дневния километраж, след малко ще обясня защо са толкова и какво съм засичал. Така, направих една по-хубава козметика просто на купето отвътре. Колата буквално стана като чисто нова. Много приятна. Понеже обичам детайлите да са ми изрядни, смених и износените гумички на педалите. Беше ми дразнещо. Салона, виждате, е запазен. Така. Направил съм само така около 600 км. Но когато снимах първото видео, бях ви казал, че колата за първите 170-80 км нямаше течове. Всичко беше видимо наред. Но веднага след това, когато я спрях на равно место, изчаках 10-15 минути и проверих маслото, бях шокиран. Щеката едва стигаше, масло беше под минимума, а излизайки от автокъщата беше на максимум. И долях около литър и 200-300 грама масло. Като нямаше видими течови, колата не пушеше. Оттам на другия ден, веднага в сервиза, говорих с майстора. Той я прегледа и каза, че принципно няма видими признаци за износване. Обаче маслото най-вероятно е много старо, не е сменено, може би с подходящо такова за модела, и имало вероятност да бъде от това. Посъветваме да направя промивка на двигателя и да сипя пълна синтетика и да наблюдавам. Взех на Бардал, има добавка за промиване на двигател. 15 минути мотора работи с тая добавка, точи се, и налях 5-40 пълна синтетика, някакво масло, най-ефтиното, което било бранд на Манол Фанфаро. За първи път го чувам, но тъй като това масло не мисля да окарам повече от 4-5 хиляди км и плюс това исках да наблюдавам какво се случва, го налях. Изминах тези близо вече 435 км след смяната, като буквално през 100 км съм следил маслото. И вярвате или не вярвате, разход няма. Като казвам, няма милиметър не е мръднало от щеката. Което в моята практика с колите е нещо фрапиращо и не съм имал такъв случай. Такъв разход на масло, поради причината, че е старо, неподходящо или каквото и да било, да се оправи с промивка на двигателя и, нали, вече нещата да изглеждат съвсем в норма. Това е. Ще наблюдавам и ако има друго развитие, пак ще ви информирам. Предстои да направя обслужване на гренажа. Isuzu двигателя, 101 конски сили. Климатика не работи, което може да е от много неща, но не ме притеснява. Това ще го оправя, така или иначе. Най-важното е, че няма разход на масло. Бях се притеснил доста. Защото да си купиш кола и да отидеш на ремонт на двигателя веднага, лошо. Друго. Пригледах я отдолу. Четирите амортисьора са чисто нови, биелетките отпред също, което е пари пак. Там няма да пипам нищо.
ангренажа не върти водната помпа и първоначално мисля да обслужа само него, евентуално с водната помпа, но без пистовия ремък с ролките. Защото, нали, ще излязат и други неща сега за правени като климатика, примерно. Гуми ще искам по-хубави да си взема. Отпред накладките с дисковите са за смяна. И тях ще ги сменя. И си карам. Няма как, стара кола. Има си неща за правене. Външния вид, то няма какво да и го коментирам. Аз съм забелязал нещата, които са ми направили впечатление. Левия фар е сменен. Бил е счупен сега, дали поради малко по-силен удар. Това мога да гадая, ама отвътре не изглежда да има някакви интервенции. Луфтовите са прави отпред при бронята, калника, капака. При боядисване автомобила. Горе тавана не ми харесва, че седи малко на мъгла от лака. Ама това с шлайфани и полиране ще оправи по-нататък. Нито е спешно, нито дори е нужно, ама аз ще го направя. И това е. Фолио на предницата, кола 70% пропускливо ще се сложа, което закона го позволява. Джанти има. Няма да се сменят. Това е за сега.